ще направим рецитация на стихотворението на Иван Вазов "Аз съм българче". Масова рецитация от всички ученици едновременно. Това се прави в България, в много училище и детски градини. В Русе, или по-точно в Русенска област, участват в тази масова рецитация на "Аз съм българче", стихотворението на Иван Вазов, нашето училище, Целодневна детска градина Чучулига, училището в Глоджево и още едно училище в Земеделска община. Преди това обаче искам да спомена, че тази идея на образователен портал Академика БГ в партньорство с община Велико Търново и Българското национално радио. Президента, господин Георги Първанов, е съпричастен към това и със своето обращение показва и своето отношение към стихотворението на Иван Вазов, както и към децата на България. Ще ми позволите да прочета обращението на президента. До участниците в първото едновременно рецитиране на стихотворението "Аз съм българче". Скъпи деца, уважаеми преподаватели и директори на училища, драги родители! На 1 юни всяка година честваме Деня на детето. Днес обаче този празник се отбелязва по един по-различен начин. В цялата страна в един и същи час децата рецитират базовото стихотворение "Аз съм българче". Българските училища за граница също се включват според възможности. Така хиляди българчета в страната извън нея тържествено ще произнесат това знаково и любимо на поколение стихотворение. Днешното събитие, на което имам честта да бъда патрон, е без аналог в нашата история. Благодарение на него детския празник се обагря в цветовете на България и придобива патриотично звучение. Убеден съм, че в този миг всяко българско дете се чувства не само гражданин на света, но и на своята родина. Рецитирайки, то знае, че неговите връстници произнасят същите слова в същото време. Това несъмнено дава усещане за принадлежност към една общност, към общи корени, към българската нация. Патриархът на народната литература Иван Вазов сътворява стихотворението "Аз съм българче" през 1919 година. Това е тежко време за нашата страна. България трудно излиза от преживените национални катастрофи. В един от най-мрачните дни за българската нация Вазов решава да се противопостави на унинието и написва това стихотворение. Всеки стих в него излъчва национална гордост, вяра и самочувствие. Днес България е част от развитото европейско семейство. И днес повече от всякога имаме нужда да утвърждаваме националното си достойнство. "Аз съм българче" е много повече от едно стихотворение. То синтезира националната енергия, която всеки от нас пренася от детството към зрелостта до дълбока старост. То е искрата, която ни съпътства, където и да отидем. То е баграта, белязвала живота на всеки от нас в бяло, зелено и червено. Иска ми се децата, участници в днешното събитие, да не забравят Вазовите слова. Нека предадат тази искра на своите деца и внуци, за да пребъде България. Честит празник! 1 юни 2011 година, Георги Първанов, президент на Република България. А сега преминаваме и към масовата рецитация. Освен децата, предлагам и приканвам и родителите, които са тук, също участват в рецитацията на "Аз съм българче", да не са го забравили. Но няма да повярвам. Аз съм българче. Аз съм българче и силна майка ме е родила. С хубости, блага обилна е родината ми мила. Аз съм българче, обичам нашите планини зелени.
българин да се наричам, първа радост е за мене. Аз съм българче свободно, край свободен аз живея. Всичко българско и родно любя, тача и милея. Аз съм българче и расна, дни велики, славно време. Син съм на земя прекрасна, син съм на юнашко племе.